След малко ще ви срещнем с една известна българка от Барселона. Какво я свързва с седмицата на модата, световните топ модели? Нека разберем. Валентина Вентиславова от дълги години живее и работи като моден фотограф в Испания и е едно от популярните имена в Барселона. За мен да работя в Барселона е едно истинско признание. Снимам от 3-4 години бекстейдж и ревютата на модната седмица в Барселона, като съм една от малкото жени, които имат достъп там, но това е една от причините, която може би го прави по-лесно за мен, защото като жена ме допускат по-лесно до бекстейдж и където се преобличат моделите, гримират и всичко останало. През годините съм работила много години като модел. Познавам хората, познавам кастинг директорите, голяма част от дизайнерите и всъщност този личен контакт, изграден през годините, ми помогна така да спечеля доверието им и възможността за изява. Работила съм с Мартина Клайн, с Елхения Силва, работила съм с... Интересното е, че повечето модели, които се представят в Fashion Week Барселона, следващите години вече се превръщат в много големи имена. Повечето от тях се превръщат в модели на Victoria's Secret, започват да работят с едни от най-известните дизайнери. И всъщност това е, което ги прави големи звезди. Когато сме на работа, сме на работа. Интересното е, нали, че имам възможност след това да попадна на различни коктейли, партита с тях, където вече наистина са истинските хора, такива каквито са, но млади, искрени, свободни хора. А каква трябва да бъде стилната дама, според Валентина? За мен стилната дама е преди всичко излъчването. Начинът, по който говори, начинът, по който се движи. Една жена всъщност не е облеклото или снимката, тя е всичко останало.